Ти го отворя крема ли? И ти ли си го отваряш вчера сама? Ето ти го отворя. Смениш гащите на бебета? На целия клас. Цялата градина. Еми ето, отворихте го. Няма никой. Малко има там, малко има. И сега какво прави? Гащите, къде са гащите? И там горе са гащите, виждаш? Вземи гащите, вземи салфетките и ги дай на леглото тук. Хайде, донеси ги тук. Така, браво. Браво. Гащи, крем и салфетките. Там салфетките станаха. Внимателно. Затваряме ли? Браво. Айде, дай салфетките. Там са салфетките. Не трябва да ги избършим, бебета. Там са салфетките. Дай кърпичките. Там кърпичките. Да. Имаме гащи, имаме крем. Станаха кърпичките. Дай да не си ги тях. Айде намажи бебето сега газа. Намажи му задника на бебето. Дупата. Точно.